Здрасти, Вибокс! От мен Minecraft 1. И това ще е втори епизод на How to Make Potions. И тук вече си направих една стаечка такава. Ето почи покръвчи всичките такива глупости. Да, сега ще направим полушника за Weakness и за Poison. Първо, както винаги, Netherward. Сега ще изляза така, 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 така. Не знам на какво се получи това. Сега сигурно е готово вече. Да. Ето за Weakness е това. Не може би е за Strongest, но сега ще видим. И да, чакаме. Така, затваря. Готово. Ето за Weakness. И да увеличим ефекта от минута и половина до повече. Няма да е до 8 минути, но някъде 5-6 минути ще издържи, или не знам, до 2 минути. До 2 минути. Предполагам 2 минути. 4 минути. Ето Weakness. Ето, по-слаби сте. И сега ще взема яйце на... Не на крипър, на нещо по зомби. Така, да видим писвал ли съм, да. Така, пак на нощ. И ето, вижте, не можете дори да го ударите. И сега следващата полушника ще бъде за Strongest. Няма да е за Poison, а сила. За сила сега. Ето, първо пак Netherward, чакайте, забравих. И така ще изчакаме малко време. Аз сложим един waypoint тук. С. Аква. И така сигурно вече е готово. Така. И така. Сигурно вече привършва. Сигурно чувате моята много модна клавиатура, която штрака дори. Ето Sтрейн. И така пак удължаваме ефекта от... Чакайте малко. От 3 до 8 минути. 8 минути ще можете с 2 удара да... Не с 2, сега ще спробваме. Да вземем меч. Да, вече е готово. Така. Я да пинем. Сега ще изчакаме една минута само. През това време не знам какво ще правя, някакви щурти.
Охо! Такава прекрасна дупка. Така. 57 секунди, само трябва да правим някакви простоти за 57 секунди. Така. Вземем зомби. И да вземем редстоун. И започна да лагва, не знам защо. Почна да ме лагва. Но нищо. Ето сега. Часовник. А, да, дойде времето. Да, изчекайте, забравих. Бе, че кой удраш, бе? С камък ще ударя. Значително по-малко удари са. Особено с меч. Къде е диамантения? А, ето. И... да, още заето. Това беше всичко от мен. Майнкрафт е дана.